дърпа малко колата напред, за да му се извади инструментите отзад. Так му да загрее малко маслото, да може по-лесно да се изтече. И надигам колата и почвам. А сега един студен старт. Просто за сверяване, после си знам на колко километър съм го сменил маслото. Така, отгоре отвих капачката за маслото на капака на клапаните. Подложих гена с 19 камък. Вивате пробката. При мен нещо странно става. Леко се запъва. Не знам защо. И почвате да си тичате старото масло. Не би трябвало да върви толкова трудно. Вече май трябва да тръгне лесно. Не. Ега ти пробката. Тръгна. Така. И сега си чакате да се оттече. Аз пред това време ще сравня дифтунгата. И видим ако е друг размер да ходя с меня. След като сравнявам новата с старата дифтунга, май ме съмнява, че си ползвам старата. Тая новата е много широка. Не ми се ходи на другата част на града да я сменя, но така че ще си ползвам старата. След хилядите опити, безброите на крайници, инструменти и опити, с това не стана нищо. И не знам какъв ми е този късмет с тия маслени филтри, как ги затягат. Направо го изпогънах това. С 300 зора успях с този инструмент да го отвия. Пак ти филтрите, пак ти чудото. Не знам какъв е това мой късмет с тия филтри, но затягат ги като за последно. Право ми източи. Живота ми източи. Важното, че вънка слагам новия, наливам маслото и да приключим вечество. Новия филтър е поставен. Завит на ръка. Следващия път понеже е по-лесен демонтажа. Нямам какъв толкова смет с тия филтри. Пробката е затегната според AutoDoc 27 Нм с 19. Сега остана да налея маслото и да проверя затечване. Почна леко да се смрачава. Има обявен жълт и оранжев код за опасни бури и градушки. Напълних тук малко. Сега да видим. Ще запаля, за да напълним малко масления филтър допълнително. Да видим нивото. Налях маслото. Проверих затечове, проверих нивото, тъкмо на макса си е. И остана малко. По каталог това чудо събира 3 литра и 800 мл. Гледаме тук. Няма течове, пробката е суха. Проверяваме. Суха набрат. Добре. Няма да взе да видим и масления филтър. Там нещо ми мокре. Това не е добре. Проверка за течове.
Масленият филтър е сух. Да видим пробката. Всичко е сухо на барут. Браво. Днес най-после получих желание SMS и ето е пратката. Най-после. А я забележи ето откъде идва. Нека просто се надяваме, че тук има 10 парчета, защото ако са само 5, много ще се ядосам. Днес времето е много яко. 4:15 отива. Не, изобщо жега, даже е хладничко. Не, бати якото. И сега все пак, за да тушираме напрежението, реших да идвам пеша до гаража. И познайте с какво. Да. Бивай. Една от многото ми цели за днес, освен да си сложа най-после лайсната, е, както споменах вече, има един проблем с централното, то е на вакуум, а там има някъде в системата теч и постоянно се включва тази помпичка и ми дърпа тока от акумулатора и трябва да го опратва. А за тая цел ме светна митачето с американската джета, че на един сеят са оправили проблема, като са извадили маркучето от помпата, надули са с ръчна помпа и са слушали къде издиша. Та, за целта имам тук една ръчна помпа, която е ето я тук. Обаче, както винаги, има едно но. Помпата ще я извадим. Не е проблем. Така, помпата. Обаче, тук имаше една кутийка с накрайничета, които веднъж се изсипаха тук и сега трябва да разчиста бая, за да стигна до тях. Ще бъде забавно. Снимах на по-малка резолюция. Никаква идея. Намерих тия 3 накрайника. Като гледам, повече няма да се съберат в тая кутийка. Така че най-вероятно това ще са. Да се надяваме. Нали? Може би. Но тъпо. Сериозно. Но тъпо поставяне си му измисли на това нещо. Айде тига, пада! Ето така. И това би трябвало да ги задържа да не се изсипват, което е супер просто, обаче все пак тази помпа от калфон, така че та плана за действие е следния. С тази помпа и с някои от тия накрайници, ако все пак нещо сработи, защото е това тук гадно нещо. Е много, много, много прецакано и много, много мъдразни. И плана е с един от тия накрайници да мушна маркуче в системата, след като извадя главния маркуч от помпата, вакуум помпата, мушна тоя, надуя малко и най-вероятно би трябвало да се чуе свистене от някъде и да разберем откъде издиша, да го оправим и повече да няма проблем с централното. Така, дали ще го оправим? Най-вероятно не. Ще пробваме ли? О, и питате. Ми. Накъде е без един хубав cold start за момчетата?
Oh yeah. Ah, mama. Тази част от работата я свършихме. Лесната е готова, монтирана, няма да мръдне, с новите щипки си е друго. Сега вече този вид е запълнен. Е, с тия джанти как хубаво изглежда. Тия покуци може да се фърлят. Имам си компания. Върл фен. Какво да ви кажа? С централното накрая просто смених вакуумпомпата и нещата заспаха. Оная нещо много бавно действаше и се сетих, че имам, мисля, че две резерви, взех едната, направо хвърчи. Та ще видим сега. Ще го оставя акумулатора закачен, ако падне заряда, значи проблема определено няма да е решен. Ама за сега. Фен бе, фен. Още нещо, което ще си върна на колата и оригинална капачка за резервуара, защото там е сложена червена гадна. Това си е очереков. Карахме колата и стига за днеска.